Когато тестото достигне нужната ширина, така както е навито на точилката, се пренася върху тавата и се разбива. Направили така по-голямо. След това с ръце се намества в тавата, така че да покрие дъното и стените й. Така, плънката се приготвя, когато тестото е положено в тавата. Ако някъде си се получили разкъсвания, това, което е излишното отстрани, се закърпват. Тук имаме две разкъсвания и затова върху тях ще поставиме. Така, тук е киселото мляко, разбитите яйца, киселото мляко се смесва с содата, сбърква се, добавят се яйцата, и след като се смесят добре, се добавя охладения и изстудено рис и натрошеното сирене. Ето, това е плънката. Тя се разпределя с лъжица или с лъжица и вилица по този начин, защото разбирате, че не може да заглаждате кой знае колко в разточено по този начин тесто, защото е вероятно да го скъсате. Трябва да я разпределите равномерно. И да загладите с лъжицата. Излишното тесто се отрязва с остър нож и се маха. И това тесто, което е по стените на тавата, се прегъва навътре върху плънката. След това се разточва и втория лист тесто по абсолютно същия начин. Просто неговия размер трябва да е достатъчно голям да покрие повърхността на баницата. Понеже работя с любителска камера и картата в нея не е много голяма, не знам докъде ще стигне този път, дано да успеем да го разточим. За мен е важно, че поне видяхте как става разточването и мисля, че вече няма да се страхувате толкова много от него, защото познавам много хора, които така искрено се притесняват от това да разточват кори. Значи ето така може да премерите да видите дали е достатъчно да покрие баницата. И пак по същия начин го разпределяме по повърхността й. Значи в случая може още малко да го разточа, но ще го оставя така.